Ето го и реванш, но този път залога е двоен. Който щупи яйцето, трябва да изпие един клашбит на екс с сламка за под 10 секунди, иначе дава вече 400 евро на другия. Давай да ти взема и тия пари. Много ли се отворя? Много, Айде. много. Давай. Така, и начало. Опа! Добре, Връщаме, добре. връщаме. По-бързо е. Чакай. О! Много се бавя. Много спорно, аз прекупих. И аз. И... Добре. По-силно удря, ти е така правиш. Няма как. Бавен си, фащам те. Yes. Ей! Сега, На ръба 10 беше, секунди, на ръба къде ми е беше. телефон? Дай Ето това. го, ето го. И старт! Не е толкова лесно, а? Ще си върна парите. По-леко е. 2, 1 и край. Да бе! Половината. Мале, ти си по-зле от мен. Ужас. Хич не ги можеш тези неща. Викам, сега ще разцепа. Айде, върнах си парите. Трябваше да изпиеш аурата преди челенджа. Моята грешка. трябваше да се взема фокуса. Да, може би с него по-добре. Пишете ми в коментарите какъв друг челендж искате да изпълним.